Екшен. Или нещо. Аз съм Тото и това е Thunderground, предаването за българска подземна култура. Зли духове. Екипът на Златната ябълка пусна късометражният филм Легенда за първия кукер. Филм можете да го гледате свободно в YouTube. Той ни въвежда в вселената на Златната ябълка и ни запознава с двама от главните герои, Влад и Бран. В момента проектът търси спонсори и му пожелаваме успех. Можете да го подкрепите, като гледате Легенда за последния кукер. В описанието имаме линк. Panic Station пуснаха българска версия на песента с Start the Show, заедно с нея имат и ново видео. Бат е Домен от So Called Good пуснал клип към песента си ден по 7. Песента е от албума It's Official и е сравнително по-мрачна от другите парчета на Баткови Доен. Клипът е осъществен благодарение на супер щупен Emotion Madness. Бат Доен заедно с So Called Good ще можете да видите този четвъртък в Rap Lab Cypher в Терминал 1. Група Фон, също позната като група Фондация Обществено нищо, пуснаха своят първи запис. Произведението носи името Камена сватба и с участието на Димана от Лопотарка. Фон е нова група от Пловдив, съставена от познати лица, след които членове на Лопотарка и ТДК. Можете да чуете Фон заедно с Епка Въргняс и не всички деца Седиро следващият петък в Софийската Underground галерия. Насточно. Боги и The Curtain Entertainment заедно с фотограф Никол Николчева пуснаха клип към песента Стъклото се поти. Боги също така обещава албум за следващата година. След 3 години работа, Progressive Psychedelic Metal бандата Impade пуснаха своят втори албум Compendium de Terra. Бандата се създаде през 2011, като през годините е имало немалки промени в състава. Първият им албум е пуснат една година след създаването им, носи името Hope the Night. През 2013 пускат сингъла си Victim и тогава започват работа по Compendium de Terra. Новият им албум съдържа 8 трака и можете да си го купите в Bandcamp, iTunes, да го чуете по Spotify или да си го купите на физически носител на пълното им на 20 декември в клуб Mixtape 5. Събития. Паяк. Петък. Пирания плюс специални гости. Кои са гостите? Не знам. Купете си половери. Вход 7 лева, Grindhouse, София. Промо на новото видео на деците в Bar Club Fans. Точно под китайския промото ще бъде проведено заедно с No Project Band и Bloodflow. Отдатница продължават своето турне и заедно с Хирър ще гостуват в клуб Vintage в Варна. Ефект прави концерт в клуб Move в Пловдив по случай промото на новото CEP 24, за което ви говорих по-миналия епизод. Селения! Събота. Посткултурен стоунър в посткултурна сцена в градът с главен П. Не Перник, а Пловдив. Сатива и Фон. Промо на дебютното EP на Кристофър Лайт долу в стейджа, вход 5 лева. След това клуб Mixtape ще бъде изкъртен и от двете страни. В зала А ще се проведе Hip Hop Souls 8 и там ще има хора, MC-та, DJ, мацки. Да се върне на DJ и MC-тата, защото не знам кои мацки ще ходят. Какво става? Някои от артистите на този концерт са Татърс, Жучи Гена, DJ Акаша, Атила и MD Беда и още някакви супер много хора, просто не мога. В B-сайда пък момчетата от Expectations правят своя първи концерт след известна пауза. Пост-хардкор групата, която е сформирана през 2010, ще свири заедно с Азор, Hits Wither от Пловдив и It is Good That We Never Met. Expectations имат до момента 2 албума и едно EP, които можете да чуете в Bandcamp, профила им и можете да ги подкрепите, като си ги купите. Вокал на бандата Жо добави: бъдете добри и се обичайте. Неделя. Ако се интересувате от организиране на концерти, можете да заповядате в The Stage на лекция на Калин Велчев от This Burning Day по тема сцена с сцена. Вход 5 кинта. Също така тази неделя ще има последен самостоятелен концерт на Doom Metal бандата Upir. Заедно с тях ще свирят Obsidian Sea, Mixtape 5. Това беше Thunderground за тази седмица. Какво мислите за новите парчета? Какво мислите за старите парчета? Какво мислите за мене?
Пишете долу в коментарите, харесвате и се абонирайте за още. И те взех с мене, да видиш как от грозно пате се превърнах в лебед. Да оцелееш е трудна задача за теб, но аз се справям, макар и мудно да крача напред. Отлагам си смъртта с няколко мига, звъня и не вдига, явно палачът е заед да инспектира.